Всяка седмица в студиото ми влиза някой с напрегнато изражение, стискаш чантата си, така сякаш отива на изпит по математика, а не на процедура. Някои вече са имали неприятен опит другаде. Други са чували ужасяващи истории за ужасна болка от приятелка, която не може да лъже. Ще боли, нали? Първият въпрос е винаги един и същи. Но добрият специалист знае, че страхът идва от непознаването на процеса. Затова започваме с нещо важно. Персоналната настройка. Фототип, дебелина на косъма, зона. Всичко има значение. Технологията днес е толкова напреднала, че дискомфортът може да бъде сведен до минимум. Процедурата започва, клиентът е в очакване на най-лошото, а след минута очите му се разширяват. Това ли беше? Да, това беше. И без значение колко различни са хората, изречението накрая винаги е едно и също. Очаквах да е много по-зле. А ти още ли вярваш в митове или ще ги разбиеш сам?